Обратна посока. Обърни се, Ойки. Момчетата са долу, клепнали. Аплодисменти. Че всички се поставят на едно място. Помогнете деца да ги разделим. Мишо, да така, малко напред. Заповядай. Миша, отивай! Yeah.
оца, има златни шутцица. Отгаднете ли имената тогас, ще ви дам подаръци аз. Гадайте са за родителите. Така че слушайте внимателно. Тросата е червена, аз на дръжка се люлея и по главите зелена кръгъл, като слънце грея. Обърни. Щото? Обърни. Кой отгадна, но не игра? Благодаря. Малко и червена, Зелени. малко и зелена бях, но не дрях и язрях. Фаниш ли ми ти дете, сладък сок от мен ще потече, ябълката ми и крушка. Ябълката ми е дружка. Ябълката ми и дружка, а пък моето име е... Така. Ти отивай! Пасо, свинка в градинката, пасо да ме поразва. Скрива бяла гърбина, а пък жълта слонина. Не търсете ощета, не търсете гледчета, ни пък остра челина по гладката гърбина. Наша свинка юнашка има само опашка. Що е да? Браво, занеси подарък. Ти отговори. Кой даде отговор? Ти занеси. Още по-напред. Ей, там, да. Като малък съм зелен, после ставам зрял червен. Да, сега се наричам. Ето, Марко. Занеси подарък. Кръчица на поляна, дреме бабата белана на едно плече подпряна и завита в сол кожух, да я вятърът е дух. Рано стана, леля стана, хвана бабата белана и посече я горкат, мина равни двори и в тъмница я затвори, да я пази за приспости, за приспости, за призгостка. Зелка. Покажи отговор. Да занесеш награда. За правилен отговор. Стига.